Бацили. Как ги правят тия емотикони? Не знам. Готина ли е играта? Чакай, още 20 секунди пише. Ай, трябва да се play with friends, там defensive mode. Чуй, Шарите ще трябва да се логнеш. чудно ми е. Едно нещо ми е чудно. Как ги правят тия емотикони? Не знам. Ай, техница. Да, аз в момента. Също има туториал. Дълъг ли е? Този звук. Спирам звука, че ме дразни много. Play with friends ли да цъкна? Да, и там defensive mode. Ама не знам дали ще намериме. Опа, аз ще юидна, нищо ще изгубя. Къде е то defensive mode? Чакай. О, ще споделя да ти покажа. Ма не, човек,